и днес ще направим клип на Clash Royale. Така. Чакам за един Wi-Fi, много хубав Wi-Fi, на море съм. Ще сърфирам. So your king level is just at the level between you and your teammates. Ето ме тук. Това само инфо на канала. Ще бъде клипа. Така. Инфо на канала. Имам 7 легендарки. Ще направим начално. Чакай да спомня. После едно. Така. 2 лева. Стърпа, надявам, че с не. Така. Аз съм дойта. И имам 7 легендарни. Ето това е тези готини годинка. Ще снимам на Clash Royale и на Minecraft. Minecraft всъщност. Да. Minecraft снимаме. Ще правим епизоди, в които вие в коментарите, поне хората, които искат в коментарите, ще пишат дековете с тези 7 легендарки, без тези карти и ще видим да с от моите приятели и батали. Така, то е всичко. Инфо за канала, знам някой ще пише, няма тъп клип. Това е инфо, хора. Така, благодаря. Ако гледате с първи път, гледате с първи път. Така че, абонирайте се и може да лайкнете клипа. Първо се абонирайте. Въпрос си лайкове, въпрос съм над и ако искате. Това е ваш вкус.